Оля! Или здравейте ви казвам от Барселона, където пристигнахме преди малко. Зад мен се намира Триумфалната арка, като от летището до тук стигнахме с два вида транспорт. Но все пак да започна от начало. Полетът ни от София продължи по-малко от 3 часа, като от летището до площад Испания се придвижихме с автобус или така наречения аеробус. Оттам пък се насочихме към станция на метрото, така че за отрицателно време успяхме да стигнем и до туристическата част на града, където бяхме избрали да отседнем. Излязохме да се разходим по крайбрежната алея. Изключително спокойно е, денят е много топъл и е пълно с млади хора. Въобще изглежда много спокойно за разходка. Така че, ако решите да посетите Барселона някой ден, задължително ви препоръчвам да стигнете и до тук. Дървеният мост Рамбла де Мар също изглежда впечатляващо, но вместо да минем по него, избираме да се върнем към вътрешната част на града, за да си намерим място за вечеря, понеже следващия ден програмата ни се очаква да бъде наистина дълга. Часът е може би малко след 9 сутринта, макар улиците да изглеждат сравнително тихи и пусти, а ние сме се отправили към може би най-впечатляващата забележителност за Барселона. Сигурна съм, че и вие вече се досещате коя е, а именно впечатляващата катедрала Ла Саграда Фамилия. Интересен факт за катедралата е, че тя все още е в процес на изграждане, макар строежът и да е започнал през далечната 1882 година. Проектът е дело на Антони Гауди, едно име, което ще чувате често, ако решите да посетите Барселона. Тази постройка, която трудно може да се подмине, впечатлява не само с внушителните си размери, но и с изумителните си форми. Нейният проект включва 18 кули, като всяка от тях символизира важна библейска фигура. Базиликата изглеждаше наистина приказно, но за момента успяхме само да преминем покрай нея, защото имаме закупени билети за друго място, което предстои да посетим. Мястото е дело на същият архитект, проектирал катедралата, така че вярвам, че ще бъде много красиво. Няколко са входовете, през които можете да влезете в парк Гюей, като най-впечатляващ е централният вход. Още с влизането може да ви обхване усещане за причудливост и магичност. Живите цветове, красивите мозайки и органичните форми мигновено пренасят в царство като от приказка, където всеки ъгъл крие ново откритие. Не напразно този парк е наричан шедьовър на модернизма. Красиво стълбище отвежда до залата с колоните, чието тавани омайват с красивите си мозайки. И понеже тук нищо не е случайно, тези колони служат за подпора на една тераса с невероятна гледка, която е послужила за вдъхновение при направата на не една или две картички. А различните растителни видове тук много добре са се примесили с архитектурните решения, създавайки изключително усещане за хармония. Все пак един от основните отличителни белези за работата на Гауди е връзката му с природата. Архитектът често използва органични форми, като вълни, криви линии и природни мотиви в своите проекти. Той е предпочитал да използва материали като камък, керамика и мозайка, които да придадат на неговите сгради естествен вид и текстура. И понеже паркът е разположен на хълм, останалата част е заета с много зелено пространство, което създава хармонично усещане за спокойствие. Това са вариантите, по които можете да стигнете като нас от Ла Саграда Фамилия до парк Güell. Ние избрахме вариантът да повървим пеша, като и от нея може би около 40 минути. Ако решите да пътувате с градски транспорт, ще ви отнеме вероятно също толкова време. А ако искате да избегнете тълпите от хора, които прииждат през целия ден, препоръчвам ви да посетите парка през сутрешните часове, както направихме и ние. И тъй като това е най-големият парк в Барселона, местните жители избират да ползват мястото както за почивка, така и за спорт. Интересен факт за този парк е, че първоначалната идея е била да бъде комплекс, жилищен комплекс от затворен тип, който е трябвало да включва може би около 60 къщи. В крайна сметка проектът не се реализира
и в последствие паркът остава като свободна зона за всички, които желаят да разгледат произведенията на Гауди. Билетите си бяхме закупили предварително, като се предлагат и на място. Линк към сайта на парка, както и друга полезна информация, можете да откриете в описанието на това видео. Аз ви пренасям отново към района на катедралата и по-специално към езерото до нея. От всички красиви снимки в Pinterest, на които бях попадала, изглеждаше, че мястото е някак скрито от тълпите туристи, но... Искам да ви покажа спотът за снимката, която искам да си направя. Надявам се, че се вижда колко много хора се редят, за да могат да си направят снимка на това място. Но мястото наистина си заслужава да се види, така че ако и вие желаете да си направите красиви снимки тук, препоръчвам ви да го посетите през сутрешните часове. Следваща спирка от днешната ни програма са стадионът и музеят към футболен клуб Барселона, докъдето се придвижваме с метро. За наше съжаление, към този момент стадионът се оказа в ремонт, затова и се отправяме към музея на отбора. Билети отново си бяхме закупили предварително, за да сме сигурни, че ще успеем да го разгледаме. В музея е отделено голямо внимание на историята на клуба, както и на най-добрите футболисти, играли за този отбор. Специално място, напълно разбираемо, е отделено и на постиженията на Лионел Меси, който е смятан за най-добрият футболист на нашия век. Или поне така чух. Но черешката на тортата в този музей за мен, както и предполагам за повечето българи, е следата, която нашият роден футболист е оставил, докато е играл за този отбор. И трябва да ви кажа, че макар и да не съм голям футболен фен, при наличието на толкова много спечелени купи и трофеи, човек трудно може да остане безпристрастен. Иначе в комплекса не липсват и други футболни забавления, както за малки, така и за пораснали деца. Музеят на Пикасо е друго място, което трудно би могло да се подмине, ако попаднеш в Барселона. Отричан от мнозина и вдъхновител за други, Пикасо остава един от най-високо ценените артисти на всички времена. Неговото творчество преминава през различни периоди, затова и не е очудващо колко произведения в различни стилове могат да бъдат видени в този музей. Както такива от синия му период, който е определен като най-мрачен за автора, така и картини в стил кубизъм, като този портрет, на който е изобразена третата и последна жена на художника. Но историята за жените в живота на Пикасо е съвсем отделна тема, затова и я оставям на страна. А билети за музея могат да бъдат закупени както през официалния му сайт, така и на място. Пътуваме с метро до спирката на площад Испания, откъдето се прехвърляме на влак, преминаващ през планината Монтсерат. Избрали сме си комбинирани билети за влака, които включват и придвижване с кабинков лифт, като билетите си взимаме на място. И докато чакаме за лифта, си давам сметка за височината, на която следва да се издигнем, за да стигнем до манастира, който изглежда като кацнал върху стръмната скала. От преживяването с лифта може да ти спре дъха, така че ако имате страх от височини, не се притеснявайте, защото можете да си спестите това пътуване и да изберете варианта с комбиниран железопътен транспорт, с който отново се стига директно до манастира. Придвижването с автомобил или автобус също е възможно, така че вариантите са няколко. Току-що успяхме да слезем от лифта, който се оказа по-висок, отколкото си мислех. Имахме спокойно пътуване все пак, като времето, за което успяхме да стигнем до тук от площад Испания, е
малко по-малко от час и половина, което според мен е напълно нормално, предвид, че манастирът се намира на около 60 км от Барселона, а в момента ние можем да се полюбуваме на Каталуния от високо. Гледката е спираща дъха. С не една или две легенди е свързано това място. Според някои сведения, гралът, от който е пил Исус Христос по време на Тайната вечеря, се намира именно в тази планина. Истории за извънземни също не липсват, затова и мястото си спечелило от местните името Магическата планина. Но в каквото и да изберете да вярвате, ако решите да посетите района, ще се убедите в енергията, която притежава. Не напразно този манастир се е превърнал в един от основните символи на Каталуния. Необичайните полузаоблени скални образования, наподобяващи пясъчни замъци, също разпалват въображението на посетителите от стотици години. Отдалече планината прилича и на назъбено острие на Трион, затова и в превод от името си Монсерат означава назъбената планина. Фуникулярът Сан Хуан пък е друго влакче, с което можеш да се издигнеш още по-нависоко или до самия връх на планината. Влакът те отвежда до спирка с панорамна площадка, откъдето можеш да избереш дали да тръгнеш по някои от планинските пътеки или да се полюбуваш на гледката от високо и да се върнеш обратно към манастира. Ние продължихме да се движим по друга пътека, която идея си нямам къде ще ни отведе. Надявам се да е до красива панорамна гледка, тъй като доста пъти извървяхме. Аз вече се чувствам уморена и признавам си, бях планирала тук да прекараме не повече от 1 час, защото не мислех, че има толкова местенци и толкова пътеки, по които човек може да се разходи. Така че, ако вие планирате разходка до тук, предвидете си повече време, тъй като има любопитни местенца, които си заслужават да бъдат видени. И още едно включване, макар че съм сигурна, че не се налага да давам съвет за това. Ако планирате идване до тук, задължително тръгнете с възможно най-удобните обувки, тъй като има доста ходене. Токчетата може да ги оставите за центъра на града, а за тук ще ви трябват единствено маратонки. И от планината Монсерат се връщаме обратно към площад Испания, който е с изключително възлово значение за града. В единия край на площада могат да се видят 2 високи венециански кули, откъдето вниманието ми се насочва към Националния дворец, разполагащ се на хълма Монджуик. Това безспорно е една от най-величествените сгради в Каталуния, като днес там се помещава и музеят на каталунското изкуство. А от двореца можеш да се насладиш и на страхотна гледка към града. И за съжаление, фонтанът им не работи. В началото на новия ден отново се отправяме към Ла Саграда Фамилия, понеже, както вече ви споменах, това е най-подходящото време, ако желаете да си направите красиви снимки в района. Катедралата със сигурност си заслужава да бъде разгледана и отвътре, заради вълшебните си витражи, но за нас това ще бъде повод за следващо посещение на града. И тъй като красивите творения на Гауди денят от всеки ъгъл, натъкваме се и на Каса Висенс, една необикновена постройка. Тя е първата голяма поръчка, която Антони Гауди получава и която олицетворява
неговият креативен дух. Проектирана през 19 век като еднофамилен дом, тази къща е истински архитектурен шедьовър, с който се постави и началото на модернизма в Каталуния. А към днешна дата тази постройка е превърната в музей, така че ако сте оценителите на архитектурното наследство, задължително трябва да я посетите. Къщата прилича на едно истинско произведение на изкуството. Билети за входа си бяхме закупили на място, като това може да се направи и предварително. Други сгради, олицетворяващи свободния дух на Гауди, са Каса Батло и Каса Мила, които също си заслужава да се разгледат. И понеже, както се убедихме, Барселона е изключително разнообразна откъм архитектура, чудати постройки изобщо не липсват. Затова и не се изненадваме, когато преминаваме за пореден път през триумфалната арка на града. Най-известната подобна арка може да се намира в Париж, но тази в Барселона също трудно би могла да остане незабелязана. Разположена е в началото на оживения пешеходен булевард Пасет де Луи Компанс, по който преминаваме, за да стигнем до едно от най-прекрасните места за отдих в града, а именно парка на Цитаделата. Със своите зелени поляни, красиви фонтани и високите си палми, паркът прилича на оазис, който лесно може да те откъсне от забързания свят на големия град. Можете да си вземете кафе, да си наемете лодка и за момент наистина да забравите за света около вас. Ние обаче не можем да забравим, че е време за обяд, както и че е време да се прибираме към къщи, така че остава да ви кажа чао от този цветен и слънчев град.